Въпросният законопроект е в отговор наистина на увредени обществени отношения и това не се имам предвид ситуацията около банковия сектор, нагнетяването на невярна информация и слухове и така организирано, както твърдят разследващите органи, организирано от известни групи от населението и отделни хора, нагнетяване на слухове и недоверие в банковата система. В частност, говорим в случая за една банка. По този повод бих искал все пак, тъй като онова, което предлагам, се вижда доста сурово, а за някои от коментаторите излишно, искам да кажа няколко думи как функционира банковата система по принцип, как функционира една банка и защо смятам, че не е излишно. И защо проглушихме ушите на обществото, че всъщност банковата ни система е една от най-стабилните в Европа, а пък се оказа в последните 2 седмици, че някои банки не издържаха стрес-теста, който им се наложи в реални условия да покриват, а не като симулация, защото всички банки след 2008 година в Европа са подложени на симулативни стрес-тестове, които трябва да издържат. Ликвидността и всички показатели, които има банковия сектор в България, са над средното ниво. Мога да дам много примери. Мога да дам пример с капиталовата адекватност, която е около 8% за Европа и в България е най-ниската капиталова адекватност, която има една от 23-те банки, е 12%. Има банки с 20% капиталова адекватност. За тези, които разбират, знаят, че този показател е основен измерител на финансовата стабилност на една банка. Иначе бих могъл да ви приведа примери, които са по-разбираеми за хората, които не са финансисти. Да кажем, съотношението на паричната маса към общите активи на една банка. Средно този коефициент за Европейския съюз е 4%, 3,96%. А за еврозоната е 3%. За България е 10%. Защо тогава една банка не издържа този стрес-тест и то само в няколко дни? Защото ако една банка, каквато е всъщност тази, за която беше атакувана умишлено и зловредно, има активи от над 8 милиарда и само в последните дни показа ликвидност от над 1,5 милиарда. Защото никоя банка не може да издържи на това нейните вложители да започнат да теглят влоговете си, спестяванията си или търговските дружества да ги трансферират към други банки в рамките на няколко дни. Дори в рамките на 1 месец, дори в рамките на 3 месеца. Аз мисля, че ние тук трябва да преследваме този, който или тези, които са с цел да създадат затруднения на банките или на финансовите институции, извършват действия или разпространяват неверни сведения. Да, това вече е при пряк умисъл. Там наистина се свива субектите и не би могло, както каза и госпожа Панова, да се говори евентуално за някаква злоупотреба, но факт е, че трябва да има такъв текст. Така че ще гласувам за този законопроект и призовавам да гласувате, още повече в новия проект на наказателния кодекс, доколкото си спомням, долната граница лишаване от свобода продължава да остава 3 месеца. По отношение на втория законопроект, аз също ще се въздържа, не защото не разбирам целта и намерението, а защото считам, че една от основните характеристики на законодателството трябва да бъде неговата стабилност. Извинявайте, но в случая ние бяхме изправени пред прецедент. Не може утре, ако се случи нещо друго в обществото, ние да тичаме с промяна на наказателния кодекс, да реагираме, защото промяната на закона трябва да стане тогава, когато са се установили трайни промени в обществените отношения. За мен в чисто правен аспект, така предложения текст изобщо няма точен, ясен и недвусмислен
смисъл, такъв какъвто трябва да има една законодателна норма. В тази връзка питам, как ще се определя и в кой момент вярна или невярна информация ще се изнася? Ами извинявайте, ама срещу банките бяха заведени редица дела, които освен това и се спечелиха с влезли в сила решения за нелоялни действия на банките, с едностранно променяне на договорни клаузи, с увеличаване неправомерно на лихви и на вноски и така нататък и така нататък. От друга страна, считам, че не може да бъде подведен под отговорност всеки, който разпространява информация. Може да носи такава отговорност човек, който по длъжност и по характеристика има отговорност и може да предизвика, т.е. кръг от длъжностни лица или субекти, които могат да предизвикат такава криза. Извинявайте, ма гражданина Иван пуснал някакъв неверен слух по отношение на банката, в която има кредити и е недоволен, и това, виждате ли, може да предизвика някакъв смут и опасения. Сега подлагам на гласуване Законопроекта за допълнение на наказателния кодекс номер 454-01-81, внесен от Йордан Цонев, който съгласен да подкрепим на първо гласуване този законопроект, моля да гласува. Благодаря ви. 10, против, няма, въздържали се 5.